Днес ще играем Roblox. Ще играем на... Здравейте, приятели! Днешното видео... Днес ще играем Roblox. Алекс, отивай там, защото тук така... Не. Чувам аз и ти. Не. Няма проход там. Мога си да бе. Виро няма да мене. Защото... Ти не ме спешно. Ти ще ми кажеш. Да, аз ще кажа това, защото аз си командвам къщата. Не мога спешно аз. Днешното видео ще играем Roblox. И на какво да играем сега? Или хорица? Да. Че, Алекс. Но той Алекс е тук и ще се чува. Да. Чай. Да видя какво има оброки, че пропуска много. Става ли, моля? Чакай. Нали аз ще покажа? Дай. Ела така да Кажи ми какво става в този именно. Так да го таковам. Ей, чакай, Абе, направи приложението. Знаете ли какво не ще играем? Не! Това дело, брат. Измамите. Рекорд. Стартираме сега. Нещо видео Чакай, брат. Днес ще играем на Brookhaven. Започнахме. Започнахме. Давайте правим нещо видео. Малко ме прекъсна. Ще играем Roblox на Brookhaven. Ако това е истинския Brookhaven, не знам, ще видим. Мале, ти Като видите, това съм аз. Play. What the fuck, мало? Сега... Отивам до някъде. Сега ще се къпаме първо на басейна. Най-надолу. Не, това става. Преди около 4 седмици. В детската градина вече има къщичка. Има кола нова. Има и кола. Само се измисли селото. Какво? Ще се тръгва кола. Не мога. Знаеш какво? Я да видим кой кола има. Ето за каране нещо. Да, ето така, че е по-удобно. Айди. Батка за малко. Не, ще вземем тази със самолет къща. Тая. Нали съм богат, имам Robux. Все винаги го казваш това. Имам Robux. Марш стига. Ами ще избереме. Вано! Добре, добре. Забавно. И на мен не го прави.
ще си бръгаме само тук. Защо не ми даваш на мен малко рубък? Да. Когато искаш. Нямам нищо, то И когато имам. ме къде да бъде. Ето тук скача. Мамо, какво? Не мога. Знаете ли какво? Ето тук видео. Опа. И това беше видеото. Чао. И това беше видеото. Не, тук.